Здравейте всички, аз съм Венцо, това е епизод 5 от Survivor от Mr. Devil в неговия сървър и в този епизод ще ви покажа какво много сме направили, тъй като не съм снимал доста време. В смисъл, качвам клиповете, обаче доста време там ги обработвах, ма разрешен да качвам и общо взето доста се потрудихме, за да направим това нещо. Мисля, че 2-3 дни работа ми е. Виждате, вече сме в, ще да кажа Ембър. Брали на значение къде сме. Намерихме един фортрес, копахме около 8 или 9 часа, нещо такова. После строихме, ставаше късно, всеки ходи да яде. Не се получаваше много добре. Много време. И строихме, търсихме редстоун, прихме лампи едно друго. Пихме се и намерихме два блейз спаунера, които мислиме да ги направим на експи фермички за всеки по една експи ферма. Обаче е много пътно там. Направо много строеж падне. Хич не ми беше лесно. Тук мисля, че го щупа един блок, направо падам в лавата. Не е много добре да оправя. Говори, бе. What? Мисля, че си ми затвори, че е много цел. Момент всекъде беше по-треба. Тук и сега отивам да кача малко левел, направих си супер якия меч. Sharpness 4, Fire Aspect 2 и Knockback 2. Събрах малко редстоун. В смисъл, тук доста редстоун. Така от се отива за един спауна, да виждате колко сме гелифите като доста поискъртихме и едно като запълним на звълна. В недъра ли си? Да, в недъра. Защото намерихме така, има значение. Знаеш, това няма смисъл да ви го показвам. Направо се връщам и ще... О! То покликна палиме. И направо вече като се върна, ще продължа. И така вече съм в Mr. Devil и бренчваме някой. И като намерим нещо интересно, ще продължа тук явно. Ох, маза го това грейвъл вече от... Си качваме на това. И да, като намерим нещо по-интересно, ще се върнем. Да, веднага намираме диаманти. И какво ще фърля? Аз фърлям бота. Какво се направи, бе? Рета. Аз съм идиот, намерихме повече роги, ама ги изкопах, да. Какво се направи, бе? Всичко ли прибра ти, бати, бе? Абе, нати ги, ето, нати ги. Не ми трябва. Трябваше да ги изкопа, аз имам форчен, той ти имаш, няма значение. Трябваше да ги изкопа за пъти хората, не се едно един. Трябваше, ама не се осетих и изкопах повечето, само една руда остана. Той направо тръгва такъв си копа човека. Докато разбере какво става. Аз тук малко да стоя. Лично съм нещо. Такива дошли. Много тъпо. Бах ти лично се, бе. Още даймонд се пати. Колко? 2 блока за сега. 3, 4. Говори силк с това. Ще да кажа силк тъча. С порче на колко са? Колко общо са, бе, диаманчета? 4, аз изкопах това вече.
Тех има представители. Тук се глишнат много яко. А, Много яко да се ги глишнат. изкопаваме ли? Давай. Нещо се така гадно се глишна. И 6 диаманта. Аз копавам ще напред. Продължавам. Добре, какво става тук, бе? Пак даймънс, човек! Пълните лудаци сме ние, лъкали сме това. Колко имаш? Това бораче малко според. Продължаваме. О, Имаш ли дърва в тебе? не. Некой трябва да е за дърва. Крафтинг тейбъл имаш ли? Не. Къде да аз нося крафтинг тейбъл с мен. Да, по принцип трябва, аз не си. И от бренча съм изкарал 9 диаманта. 11. За сумата малко време. И продължавам да се бренчвам. Така това е просто. Два човека купаят през един блок, диамантите няма как да ги избягат, в толкова плащате двойно повече разстояние. И си бренчвате напред, смисъл. Като мен на лъка ви баш няма как да сте, защото е така. Пред мен е сам диамант и надали ще ви се падне. Защото аз съм пълнил лъка. В нищо друго не ми върви в тази игра, но в мястото просто. Диамант. Къде? При мене. Ма, стига купай така, бе, аре, изкупай ги си. Айде да ми мина кефа. Уху! Колко са? 11 диаманта взех. А, че ви тук отстрани още. А винаги купай така отстрани, бе. Да бе, да, аз, защото се завъртех да вие къде си. Еми 16 диаманта. GG. Много сме. Да, знаеш, трябва да се върна догоре. Да, аз И купай е така към моята страна и слагай точно не от другата страна. трябва да се върна да си остава един изпъс. Не дайте ми трябва да взема крафтинг тейбъл. И за какво ти трябва да е? Това ще направя рейстони на блокове да се място. А и хубаво също. Прави там каквото искаш. Нямам мене, бе. А? Аз ще Ами трябва да се... нямам. Аз ще трябва да се върна, вече. Да. Да си остава един. Никой се спираш ли тук ти ги стане? Ай, давай. Не, Я ще я досвам. няма спирам. Опа. Таман викам, аз ще сложа един торч. Да си светя. Вече нямам место за редстоун, на който ми трябва. Малко. И като купаеш нещо, после запълвай където си го изкупал. What the fuck, защо в мене прежа 40 от 5 блока взех 46 редстоун, човек. Юли, Да бе, после ще оправям. няма после, веднага съм си го изкупал, ще става много грузно. Дай басти стиганията така. Дай осветявай малко и ти. Еми, ти винаги ме изпреварваш, бате. Аз включвам на торчи. Мисля, ти ще се момент. Само редстоун. Аз съм фул средство вече. Аз вече нямам место, къде да ги събирам. Не. 3-4 стака имам. Лава, внимавай, лава. Сега това Къде има лава? Мене няма. и пред тебе няма, О, шит! Значи това е мина. Тук някаква миничка виждам. Майншафт имаме. Не. Да. Как има майншафт, бе? Къде си ти, бе? Ти даже не си стигнал там, където аз стигнал. Съм, защото купаят настрани.
още редстоун. И аз не просто се сипах кипата, бе. То яката кипа. Не, че кипата ми наистина е добра. То трябваше да купая на другия, ама. Да, иначе. Акъл. Кой да се сети, иначе? Стига, бе, човек. Първите 5 блока, дето изкопах, и на 5 има диаманти, и сега копах тук 2 часа и няма нищо. Крапно, не си подиграваш. Тук пълно средство, аз не гледам какво. Значи това ми е много гаден навик. Не гледам какво има над мен. Тук е малко голод. За какво ли го копах, като не мога да го взема? Направи един честа, че аз завършам с 16 диаманта. Ти си изостанал много, човек. Ще продължа и по-смисъл, като се върна горе и ще спира. Еди, я още мълча по бранчо. Мала, виж, не знам какво правя. Не Силно. си изкопал желязо. Да, защо не е желязо? Аз нямам вече место. Аз събирам само диаманти вече. Абе, много ли се мислиш за богат? Диаманти! Пати лъка намаза. Да се върна на диаманти. То доста диаманти. Сега ще видим колко диаманти ще изкарам. Сега ще видим колко диаманти. 10 диаманта от 4 блока, човек. Сега сигурно ще кажете, че сме наслагали диамантите преди да почваме да бренчаме. Ти добре, мали си. Хората не са такива, трябва да гледат добре. Мали, и тия са само някакви мазни хейтери, да не могат да играят, кога се това е така. Ай, къде съм изкопал, слагай турки. Добре. Шеф. Хората не са такива, ти знаеш. Хората знаят, че няма как да сме гласуват. Само мазните хейтери говорят. Това, че аз съм си лъка. Еле още Diamonds, не. Diamonds са 4 братни са как няма. 4 светлям, че... Лава, и аз съм мирам. Добре. What the fuck? Diamonds! Бати лъка, мазам. Кой е мазник? Лава, казвам, че умираме в нея има диамант. Олен лъка. Значи отидете на 5 лея, слушайте на нас. Отидете на лея 5. Y трябва да влезе на 5. Почвате да купаете и излизате с 30 диаманта. Защото не вярваш, че става. Аз ще се вършам вече. Направо се вършам и това ще купа. Пълния лъгър, човек. И ако ми е кив сама, ще издържам за това. Колкото да ми е кив. Все пак, ще питам да се държа. 30 диаманта, човек. Добре. Ще се издържам. Аз снимаш ли още? Да, снимам, ще се издържам, човек. Ще се издържам и ще се кефа вече след това. Ще ходим ли догоре да снимам кръвко с тебе? Аз отивам и ще вземам. Знаеш как ходиш догоре? Това ли да разбирам? Снимаш как се качваш по стълбите. Ко? Добре, къде е това, бе? Къде почтяхме, бе? Аз... 200 блока измина. Къде сме, бе? Бати бренче.
Няма брънч, бе, ние ще отиваме efficiency и си викаме толкова лесно. Ние ще отиваме efficiency и си викаме лесно става. Лека. Горе-долу, това ще е това. В смисъл, надявам се да ви е харесало, защото още диаманти намерихме. И в следващия епизод не ще хода да обера градини. Ако се сета и сега малко ще напълним диамантчета. Така. Един тази гледка, къде беше. Къде трябва да е. Да. Стой. Много тъпо. Аз мисля да свършим вече това брейн, тук само лава напреда. Или да, ще почнем другата страна. Да, и това е всичко от мен и надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, защото така ми помагате на мен. И ако ви е харесало, дайте един лайк. Виждам.